Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Подгответе се за малко по-дълъг епизод тази вечер в две части. В едната част с двама журналисти разговарям днес. В едната част разговарям с журналиста Веселин Стойнев. В втората, тази, която гледате в момента, разговарям с друг журналист, телевизионен водещ, историк по образование, с докторска степен, Горан Благоев. С двамата обсъждаме темата за президентската реч днес на връх Шипка. С господин Благоев със сигурност ми се иска да погледнем и повече в дълбочина върху не само върху историческия аспект на думите му, но и чисто журналистически, като човек, който отразявал подобни събития през годините, какво той, Горан Благоев, видя в днешната реч на президента. Но тъй като има и репортажи за Македония, няма да пропусна и въпрос за това какво става в Македонското народно събрание във връзка с гласуването на промените в предстоящите, да се надяваме, промени в Конституцията на Република Северна Македония, с която на практика да се отвори процеса, преговорния процес по присъединяване на нашите съседи Северна Македония към Европейския съюз. Това е темата на днешния епизод на Контракоментар в две части. Преди да започнем разговора по същество, разбира се, бъдете активни. Колкото по-активни сте на канала, толкова по-вероятно е YouTube да предложи съдържанието на хора, които още не са стигали до Контракоментар. Тоест, абонирайте се, слагайте лайкове, ако епизодите ви харесват, пишете коментари, споделяйте видеото и връщайте се на канала да догледате или да гледате някой епизод, който сте пропуснали. Освен това, вашата подкрепа е изключително важна за Контракоментар. Проектът съществува единствено благодарение на вашата подкрепа. Той не слиза от екран, не изчезва. Благодарение на тази подкрепа и аз, разбира се, съм и благодарен за това. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство или membership в канала. И също така може да използвате другите две възможности. Супер чат, активна е по време на живото излъчване на епизодите, и Супер Thanks, когато гледате епизодите на запис. Знам, че времето ви е ограничено, аз ценя вашето време. Започваме разговора с Горан Благоев буквално след минута. Преди това вижте рекламния спот на моите партньори и рекламодатели от културния център G8. А ако искате, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. G8, това е място за художествено европейско кино, независимо кино. Вижте им рекламния спот, вижте им уебсайта, изберете си някой филм и ги посетете. Ето ги G8. Това бяха G8. Ето го и първият ми събеседник, журналиста, историка Горан Благоев. Добър ден! Здравей! Здравей, Сене, благодаря ти за поканата. Да, здравей и аз благодаря за това, че прие поканата за този разговор. Наистина в последния момент, но динамиката на събитията предполага да реагираме новинарски. Имаме събитие. Реч на президента за мен, аз бих я определил като скандална, поредната, близо или буквално скандална изява на нашия държавен глава, президента на републиката Румен Радев. Но наистина ми се иска да започнем с теб разговора с това какво се случва в Република Северна Македония. Твоя поглед върху нещата. Ами, общо взето да ти кажа малко покрай августовската ваканция, много не ги следя нещата изкъсо. Неприятно усещане на поведението на председателя на Македонския парламент Джафери, който вчера прекрати заседанието, знаем. Лично аз не съм голям оптимист, че нещата ще се развият в необходимата посока, имайки предвид, че конституционните промени, приемането на конституционните промени означава и оставка за албанските представители в правителството, което пък от своя страна означава ВМРО ДПМН по някакъв начин да се върне
в политиката. Виждаме, че македонското общество съвсем не е ентусиазирано от идеята да бъде вписан български елемент в конституцията. Апропо, не веднъж съм го казал, мисля, че и в коментари в твоето така гледано и уважавано предаване, това, което и ние настояваме, мисля, че не е най-доброто, най-правилното, имайки преди, че той изхожда и от средите на президента Радев, ме кара да бъда още по-внимателен и чувствителен на тази тема, защото какво означава българите да бъдат вписани в македонската конституция, редом с хървати, словенци, египтяни, египци, това исках да уточня, защото някои наши учили, недоучили колеги казват египтяни. Египците са един от синонимите на циганите. Извинявайте, ще го кажа, но така, в български това е думата. Ето аз сега цигани. за първи път го чувам от теб, признавам си. За се в те Да, го чувам. египци, включително в Родопите, в Смолян има такава една египската махала, мисля, че и казват, просто това са ромска група. Верно, че в Конституцията има и ромската група, но египците са вероятно по македонските критерии нещо по-различно, но не са египтяни. Просто какви египтяни, извинявайте. Това ми напомня с риск да разводня разговора. Съвсем случайно при едно от пътуванията ми в Македония попаднах на документален филм за населението от някакъв район, от някакво село и казваха, че те били потомци на пълководеца на Александър Македонски, забележи името на пълководеца Хамза Бей. Не знае, че по времето на Александър Македонски имало бейове, Бейове. обаче македонската пропаганда. Сега, това верно, че е спомен от 99-та, ако не ме лъже паметта, нещата не са се променили, кой знае колко. Идеята за Македония като мултинационална държава, все пак да не забравяме, ето и днес е годишнината от Преображенското въстание, втората част от голямата Илинденско-Преображенска епопея. И в крайна сметка нашите предци точно за това са се борили за една автономия или втора българска държава, но все пак с зачитане и на другите етнически елементи, каквито по това време са били гърците и власите, турци, разбира се, там където е имало. Така че това, което Македония отстоява, нищо ново, само че да го отстоява в унисон с историята. Но защо казвам, че за мен нещата са притеснителни? Защото вписвайки българите в македонската конституция като държавнотворен елемент, редом с македонците, ние автоматически прокарваме браздата на разделението, която Коминтерна започва да насажда от 30-те години на 20 век. Да, някой казва, че към днешна дата българите и македонците са нещо различно, като идентичност може би имат основания, но все пак чисто исторически към 44-та година българите и македонците не са различни. Те в последствие се задълбава тази разлика, която насажда Тито и комунистическата идеология. Да, това е сложен въпрос, сигурен съм, за решаване, независимо от компетенцията историческата на събеседниците. Иска ми се и може би ще направим един епизод с теб на тази тема посветен, но следейки развоя на събитията, може би два основни въпроса се открояват. Единият въпрос е дали изобщо македонците наистина вярват в своята европерспектива, дали я искат, по-скоро е точната дума. И вторият въпрос е всъщност с случващото се в Македонското народно събрание, в Македонския парламент, сякаш, струва ми се, вече е ясно, че от наша страна, от българска страна, по-скоро проблеми няма. Те трябва да решат казуса за себе си сами. Ние сме направили своя компромис, това, което ти подчерта, нали, този историческата перспектива на компромиса нашия, свързан с признаване на една теза, която към 40-те години на миналия век не е била валидна, не е била вярна, но ние, да речем, сме направили този жест от своя страна, крачка назад, предложението на Радев, политическия консенсус у нас в парламента. От тях обаче сякаш остава в момента проблема. С кое от двете искаш да започнеш първо? Дали искат изобщо те европейско членство или дали пък проблема вече не е наистина изцяло в тях, видимо и за Европейския съюз? Мисля, че няколкото послания категорични през последните седмици от страна на различни представители на Европейския съюз категорично показват точно това, че проблема за решаване вече е в самата Македония. Аз обаче имам опасенията, че в България след
евентуалното приемане на тези конституционни промени, което, честно казано, трудно ми е да прогнозирам дали наистина ще се случи. Но се опасявам, че България ще извади нов кос, а именно така спекулацията с общата ни история. Виждаш, че Гоце Делчев още Да. не може да си го разделим, т.е. На ние и цар македонски. Самуил не можем да разделим също. Ние нищо де-факто не можем да разделим и аз съм изключително разочарован от факта, че 120-та годишнина на Илинденско-Преображенското въстание, големия пропагандатор на българската история в Македония, зачитането на българската история в Македония, президентът Румен Радев, не направи нищо необходимо, за да се намери начин на някакво ниво между България и Република Северна Македония да бъде чествана тази знакова годишнина, защото най-малкото това ще даде пък един добър сигнал към Европейския съюз, че двете държави се опитват да търсят сближение, а не разделение. И Радев като по-силната страна, като европейската държава, можеше за пореден път да се опита да протегне ръка, макар че той достатъчно направи да бъде нехаресван и в Македония. Да не Да, това ще припомням я те попитам. унизителните коментари на македонския президент Стево Пендаровски и така нататък. Но все пак, когато ти си по-силния, когато ти си президента на европейската държава, от която Македония зависи, мисля, че можеш да проявиш много повече достоинство, много повече самочувствие, много повече липса на комплекси и да протегнеш ръка великодушно. Още повече, ако тези хора ги имаме за наши братя, Господ какво ни е казал? Прощавайте 77 пъти по 77. Ако те са наши братя, те може да ни отричат, може да ни наричат фашисти и така нататък. Може отношенията да са ни междудържавни, т.е. на някакъв паритет. Но така или иначе, това са наши хора. Това са хора от нашата кръв. И не бива, въпреки тяхната злост, ние тотално да си затваряме вратите за тях. Още повече, че ние имаме немалко грехове по отношение на Македония. Ето, виждате как демонстративно беше чествано сръбското пространство в Битоля миналата седмица и нещата наистина върват в една много неприятна посока. Ти си прав да задаваш и този въпрос, искат ли македонците своето членство в Европейския съюз. Както се каза, то няма да им се размине, искат или не искат, защото те са страна членка на НАТО и няма как да не са и член на Европейския съюз. Не, Друг няма въпрос, че пряка според обвързаност, няма между двете. няма, но в името на европейската сигурност и на това, което се случва на 200 км по въздух от Да. българската територия, мисля, че никой няма да си позволи лукса да изтърве Македония, да не влезе в Европейския съюз. Друг въпрос, че мисля, че в Брюксел вече си дават сметка какъв таралеж в гащите си сложиха. За съжаление, нашето поведение наистина продължава да е балканско. За съжаление, оттласквайки хората в Македония, Република Северна Македония, виждаме как там се засилва сръбското влияние, нещо, което, ако щеш, още по време на пандемията, COVID-пандемията, сърбите намериха начин да им помогнат с ваксини, ние се туткахме, моткахме и така нататък. Това се развише толкова дребни, но много знакови неща, които са много показателни. Ние хем искаме Македония да е наша, обаче какво правим, освен да пращаме книги. Добре, че го има един Милен Врабевски, който да развива дейност, но държавата някакси почвам да се питам къде е. Тя я няма, ако ще, по отношение на българите в западните покрайнини, но това са едни много болни теми и може би тема за друго Там предаване. сме още по-внимателно пипаме, струва ми се. Не знам, може би заради това, че Сърбия е, нали, по-голямата държава от между двете с Македония, но там наистина сякаш аз Там съм ние разговор. имаме подозрение за някакви обвързаности още от времето на Бойко Борисовото управление, така че. Добре, резонно в края на тази част от разговора стигаме до другия въпрос. Тогава не се ли очертава все по-реално хипотезата Албания отделно по пътя към Европейския съюз? Аз се притеснявам, че това е нагласа в България, която не е добра. Да, има, как да кажа, има някаква релевантност тази хипотеза, но тя не е полезна за България. Защото в крайна сметка, какво ще покажем на хората в Македония? Уж ви имаме за близки, обаче ще пуснем Албания преди вас. Някакси.
Не е добре. Ма не, той от тях в крайна сметка зависи, но на това ще посветим отделен епизод на контракоментар със сигурност. Той изцяло зависи от тях, но когато ти нещо искаш и виждаш, че от другата страна категорично ти го отказва, а също време виждаш, че все повече губиш позиции, ако си мъдър, намираш други начини. Още повече, че за да се случи това, означава, че ние 30 години нещо изтървахме в Македония. Защото и този договор, който беше подписан по времето на Костов. 2017, да. По-нов, последния, да. Да, и Линденския договор, така наречен. При Костов имаше един опит за сближаване. Меморандум. Да, меморандума с Любчо Георгиевски. И тогава наистина нещата бяха тръгнали в много, ако щеш, и искрена посока. И за съжаление тогава бяха изтървани много шансове, включително по отношение на българо-македонското църковно единение. Казвам единение, не обединение, защото няма как да има обединение. В последствие 2017 година, веднага след Илинденския договор между държавния, пак започна този опит за българо-македонско църковно единение. И този процес, ако беше успял, нещата, колкото и църквите да са отделени от държавата, макар и формално, нещата по по-различен начин щяха да се случат, но това е един от аспектите. Пак казвам, 30 години ние в Македония изтървахме много отношение на нещата, може би защото така идеята за сближаване я оставихме в ръцете само на една единствена политическа сила, която забележи със същото име политическа сила има и в Македония, но двете политически сили не се обединиха, не направиха едно някакво общо, макар и неформално трансгранично обединение, така че нещата, за съжаление, са очевидно на Волтон Бахчев те пищови или оная приказка на Ботев. Крещи, мащом изтръжнеем, забравяме думи, клетви и не меем и тъпем, ако не ме лъже паметта, пред народни свети, свети жертвите. Крачмарския ни патриотизъм в Македония с две думи до тук ни докара. Да, как се казва, отслабва с отслабването на концентрацията на алкохол в кръвта. Образно казвам. Добре, благодаря ти за тази интродукция към един. Само скоби, ако се замислиш, аз понеже съм слушал много такива откровения от така наши патриоти, когато се връщат от Македония, казват: абе, еди кой си вика на маса, Божидар Димитров, покойния Бог да го прости, обичаше да казва: всеки вика македонец на две ръки и си признава, че е българин. Еми, на това ли ще разчитаме? Да се напие човек, да се отпусне, за да си признае истината. Значи нещо пак и при нас е сбъркано, ако това ни радва. Добре, благодаря ти наистина за тази интродукция към един бъдещ наш епизод по темата. Със сигурност ще имаме повод. Най-малкото тези предварителните разговори в парламента македонския ще завършат. Ще се стигне до гласувания, разговори по същество по предложението за промяна, изменение на Конституцията и тогава ще имаме повод със сигурност и аз няма да пропусна шанса да те поканя за разговор. Президента Радев днес навръх шипка. Ти какво чу или прочете в неговата реч, да започнем от общо, за да навлезем в детайли? Ами, усмихвам се, защото аз така, за съжаление или за щастие, нямах възможността да го следя по телевизията, но прочетах това, което е пуснато в неговата Фейсбук профил. Да, и там е цялата реч, как да ти кажа, взриви ме. Не се въздържах и пуснах един коментар, че този човек не разделя, той разцепва нацията. Много по-страшно. Защо? Защото видях наистина първо опит да се приватизира поклонението на шипка. Кой му е даде шипка на Радев, не знам. Завеща ли му е някой, нотариален акт ли има той, че да говори, че само тия, които отиват на шипка, те са патриотите. Ми аз и ти сме били на шипка, пък нямаме тези претенции. После не съм в никакъв случай политически фен на Кирил Петков, но да не забравяме, че Кирил Петков яде снежни топки точно на шипка, така че... Секунда само, прекъсна нещо връзката. Сега ще се възстанови връзката с моя събеседник. Прекъсна за секунди точно на обяснението ти за снежните топки, които летяха към министър-председателя тогава Кирил Петков на същия този връх, на 3 март, мисля, че беше. Слушам те нататък. Точно така, това исках да кажа, че в крайна сметка думите на Радев, че така хората, които са направили сглобката, не са се качвали на
шипка не са съвсем коректни, защото точно това трябва да си напомним, че Кирил Петков яде снежните топки на шипка и той беше на шипка като министър-председател. Така че не виждам защо и с какво се заиграва на този принцип ние-те. Просто опитвам се да си намеря от телефона думите на Радев, за да можем коректно да го цитираме. Очевидно е какво разчитам аз. Значи най-напред неистов вой срещу правителството. Включително, предполагам си слушал и ти внимателно думите му на поднесените новинарски микрофончета след Да, да, официалната да. част, Той там когато той... надгради. Точно така, да. Ето, нямаше как на шипка в официалното си слово да говори, че когато държавата е слаба, мафията е силна. В крайна сметка, моето уважение обаче, мисля, че неговото служебно правителство, кой знае колко не се справи с определени форми на престъпност, така че нещата според мен не могат да се стоварят като вина само на това правителство, ако въобще може да бъде обвинявано правителството в подобно нещо. След това разделението по линията на 3 март. Да. Личното мнение на Румен Радев мен не ме интересува. Да си го пази, когато вече не е президент. Като президент на нацията, той е длъжен Или като оглави собствена политическа сила. да е жив и здрав, да се оглави, ще му гледаме сира тогава. Не може персона, на която по Конституция са отредени обединителни функции, олицетворяващи единство на нацията, да прокарва тези жестоки граници на разделението. Забележи какво каза той. 3 март е червената линия на нашето търпение. На кои вас? В крайна сметка. Кои сте Да. вие? Колко социологическите проучвания може да са верни, че видиш и голяма част от българите, при положение, че знаем, че тези социологически проучвания са сред 1000 души и 2000 да са максимум. Колко са верни, кой ги е поръчал? Това е едно. Когато ти знаеш, че една част от твоята нация, чието единство ти олицетворяваш, е срещу 3 март, от години тази част от твоята нация говори, че 3 март Доста не е преди той да се подходящ. сети, че може да бъде политик, между другото, е този Точно разговор. така. И колко, между другото, една скобичка, генерал Радев колко пъти е бил на шипка в качеството му на представител на българската армия, защото аз спомня веднъж, че е бил командващ зарята на 3 март в София, тъй като тогава много и не знаех кой е, в последствие си преглеждайки едни архиви видях, че е бил, и аз съм коментирал зарята на 3 март, Радев е бил командващ на зарята на 3 март. Но не може да казваш 3 март е червената линия на нашето търпение. Тоест, ти си за 3 март, всички останали, които сме срещу 3 март, сме някаква долна категория хора, не сме патриоти, майцепродавци сме, соросоиди и така нататък. Това един държавен глава не може да го говори. Ако ти си истински държавен глава, би следвало да кажеш да, очевидно, 3 март прокарва определени линии на разделението, но нека в името на националното единство, нека в името на това, че всички ние сме българи, да седнем на масата на разговорите, историците, културолозите, етнолозите, философите, ако щеш дори да си кажат мнението, да има широка дискусия. Аз като президент ще я патронирам тази дискусия, за да извадим най-полезното за нацията. Да заявяваш, че 3 март е линията на вашето търпение, означава ти да се поставиш от едната страна на барикадата, да си вожд на всичките тези, които са за 3 март, третомартенците да ги наречем, и да се обяви срещу другата част от нацията. Еми да, тази част от нацията, която не сме за 3 март, със сигурност една немалка част не сме гласували за Радев. Ама щем не щем, Радев ни олицетворява националното единство. Щем не щем, трябва да го имаме за президент. След като ние търпеливо го имаме за президент с всичките ни основателни критики, да бъде добър да си влезе в ролята на обединител на нацията, а не с подопечната му Иляна Йотова да сеят всевъзможни слова и послания на разделението. Защото в крайна сметка това за пореден път прокарва разделителната линия, така както словото му на Роженските поляни. И тук съм напълно съгласен с теб, че този човек очевидно се устремил към партийно лидерство
И той вече не говори като президент, много отдавна не говори като президент, а като партиен лидер на една шовинистико, така как да я нарека, националистична левица. Това е според мен профил на хората, които биха тръгнали след Радев. Надявам се да не са никак много. Профила Възраждане мисля, че е само една съставна част на тези хора, които биха тръгнали след Радев. Но си спомни какво той се опита да ни каже и на Роженските поляни, че всички тия, които сме били срещу пилона, не сме били патриоти. И аз тогава си позволих в едно интервю да кажа, че патриот е този, който слага националното си знаме на своя прозорец или на своя балкон по време на официалните празници. И смея да твърда, че аз съм такъв патриот. Аз винаги го слагам, научил съм и моите синове. Ако мен няма рано сутринта, съм служебно ангажиран. Да. Знамето, националното стои на нашия балкон на всеки официален празник. На 3 март не го слагам от години. И това мога да го кажат много съседи. А в квартал, в който аз живея, Софийски, с минимум поне 10 000 население, ако не и 20-30, такива като мен са не повече от 10. Извинявайте, кои са патриотите в момента, но от това аз нито искам да правя капитал, нито да се бия в градите, защото един такъв пилон, той просто избива национални комплекси. Защо точно на Роженските поляни? Кого обединяваш на Роженските поляни при положение, че другото, което беше много потресаващо и също си позволих да го кажа и няма да спра да го говоря, някой от подкрепящите този пилон, дали не беше главен инициатор, но така нека да не спекулирам с така персоната, която го е изрекла, но със сигурност беше някой от феновете и защитниците на пилона. Каза ми, естествено трябва да сложим този пилон, защото в Родопите има 300 нови джамии. Това не съм го чувал, но да, вярвам, че е възможно. За съжаление, не помня кой го каза. Кой строи тия 300 нови джамими? Това са наши съграждани, това са хора, които изповядват исляма, които имат правото и свободата да изповядват исляма и които не са по-малко лоялни граждани от мен и от тебе, дори от самия Радев. Така че за какво говорим? Защо е тази алтернатива? Нима тия хора, които издигат джамиите, Трибагреника не е тяхното знаме, им го противопоставяме. Виждаш ли до какви дана на шовинизма, даже не на национализма, може да стигне една такава инициатива. И в крайна сметка, като се замислиш и спонсорите, кои как бяха, то става просто една гротесна работа. Ние тънем в мръсотия, в нечистоти, в все по-съсипана екология. Имаме жесток демографски проблем и той не е свързан само с намаляващата раждаемост на населението, ами с жестокото обезлюдяване на определени райони. И продължавам да го говоря. Ние нямаме български държавници, не политици, български държавници, които нямат визията за близките 10, 15, 20 години. Какво правим ние с интеграцията на ромите в България, които са също част от българските граждани? Те също имат моите и твоите права. И в крайна сметка, крайно време тези хора да престанат да бъдат използвани и манипулирани по време на изборите. Но за това всички ние като общество носим вина. Ето, виждаш ли колко много, малко се отклоних, но за да покажа колко всъщност Радев не е човек на мястото си. Защото колкото и ти да имаш личните отношения, колкото да имаш някакви свои политически пристрастия, има възпитан тон като държавен глава, който трябва да го спазваш. Днес какво също той ни каза и надгради, както ти казваш в интервютата за медиите. Нямало да свика национален съвет, с кой казва да го свикам, с тия, дето казва градът, политиката с записи, с онлайн срещи, че той по какъв начин ги гради нещата, да не би да ги гради по по-различен начин. Те били опасни за националната сигурност, а той, който не даде официално да си изнесе един патрон за Украина, да не би да не е упрек към националната и опасност за националната сигурност. Британски вестник, мисля, че някъде тази седмица беше написал, че русофилията на Радев е все по-опасна за евроатлантическата принадлежност на НАТО. Казват ни го от чужбина, не го казват български журналисти, да кажеш някой така манипулиран или подвластен и така нататък. Но знаеш и друго искам да обърна внимание на
на думите му. Днес слагаме край на обратното броене на разпада и заявяваме, че България ще пребъде република на равноправни и свободни граждани, които сами решават своето бъдеще. Ми на някой да е ограничено правото да решава бъдещето. Всеки има право да отиде на избори, да заяви гласа си. Аз не виждам, включително забележи за какво говори, че имало и пълзяща цензура. Мисля, че точно тук някъде дойде цитата. Да, точно това е. След скъпи сънародници, големия параграф в средата е точно това. За каква цензура, да попитам аз, Радев, се говори, при положение, че 2020 година самия Радев беше цензуриран от генералния директор на БНТ Емил Кошлуков, когато си спомнеш прочутато му слово обръщение, да, дигането на юмрука или след дигането на юмрука, което BTV Нова излъчиха в 5 часа на живо. Господин Кошлуков реши, че може да си тълкува закона за радио и телевизия както си иска и го излъчи на запис това слово в 8 часа вечерта. При положение, че БНТ много добре знам от опит, такова едно слово може да го излъчи и два пъти. Веднъж на живо, веднъж на запис за тези, които от 5 часа не се може да го гледат. Да, като казваш от опит, буквално е от опит, защото беше дълги години и в БНТ и водеше точно едно предаване, свързано с историческо, да го кажем, освен православие. В История БГ бях един от водещите, между другото, да. Това, което не искам да се правя на мъченик на българската журналистика, но наказателните акции, когато нещо не им харесваше във вярващество, първо започнаха да ме махат от История БГ, за да ги вече окончателно сложиха сатъра и на вярващество. Да го попитам, Радев, когато ме цензурираха и спряха вярващество без никакви мотиви, той къде беше тогава да защити свободата на словото и пълзящата цензура, защото тогава имаше цензура в БНТ. Това е да припомним още малко от контекста. Тези колеги, които бяха уволнени, аз съм седмия, който доброволно си напусна, защото малко повече имам чувство за достоинство и няма как да се оставя да ме мачкат. Но колеги, които също бяха цензурирани и уволнявани в БНТ, някои от тях знакови имена, къде беше Радев да дойде да ни защити, или други колеги, които също са изхвърлени от една или друга медия. Но понеже сега се вдигна вой срещу очевидно хора на Радев в определени медии, сещаме се кои, и следили срещу председателката на СЕМ, която е от квотата на Радев, видиш ли, имало пълзяща цензура. Ми, за съжаление, много късно даже правителството започна да обръща внимание на това, което се случва в българските медии. И другото, което е също много смутително, Радев, нямам спомена, че аз съм отразявал не едно и две такива събития, включително и на Шипка. Директно сме предавали като продуцент в БНТ, като коментатор. Такава злостна анти, да речем, правителствена реч от страна на държавен глава, нямам спомен да съм слушал. Дори един Георги Първанов, който също като Радев е с леви убеждения, не си е позволявал такъв тон. Помна като така по-рязко изказване на Петър Стоянов на една годишнина на Христо Ботев от Калофер. Размаха пръст на двата синода, че политикани нямат място в българската армия. Той като главнокомандващ... Българската църква. Българската църква, представители на българската църква нямат, политикани като представители на българската църква нямат място в армията, и той забранява Богоявленския водосвет. По тогава имаше, по това време така се вихреше разкола, и за да излезе от ситуация, Петър Стоянов реши, че няма да допусне нито от един, нито от другия синод да благославят бойните знамената. Това е, пак казвам, не мога да ги помна всичките им слова, но като така по-рязко това си спомням, докато Радевите изказвания през последните години, особено по исторически поводи, наистина те приличат на програмна партийна реч. Те не приличат на думи на българския президент. Да не говорим за, как да кажа, историческата му, въпиюща историческа некомпетентност, защото какво казва той в началото на думите? Всяка година изкачваме Шипка. Всяка година изкачва Шипка, откакто е президент. Нали? Това го уточнихме. Като генерал Радев да покаже снимки колко пъти се изкачвал на Шипка, дето всяка година изкачвал Шипка. За да отдадем почет, продължава Радев, към българските опълченци и войните от императорската армия на царя освободител.
Първо, императорската армия на цар освободител, наистина императорска армия, говори, опитва се да говори коректно, за да не спомене руските войни, защото се влезе в тотална историческа колизия, тъй като Орловски и Брянския полк са рекрутирани от хора, които са населявали земите на днешна Украина. Е, трудно ще му е на Радев да каже, че българските опълченци и украинските войни от армията на царя освободител, което е исторически достоверно. И затова той е решил по-коректничко да замаже нещата с императорската армия на царя освободител. Обаче... Може би си е взел бележка от разговора му, среща му с Кирил, руския патриарх. А, с Кирил. Да, да. Може би пооплашил се, видиш ли. Или е решил все пак да не дразни много... Защото Зеленски беше втората на исламка, която щупи на камината гърба, или поне тръгна да го чупи, и той изгони медиите, нали? Помниш ситуацията каква беше? Да, помня и това унизително поведение. Както се казва, двама души от северо-исток от България са му набивали обръчите. Единия винаги с удоволствие ще си го спомням, другия с тъга и с унижение, предвид руския патриарх и агент от КГБ Кирил, но така, да не се връщаме много назад в унизителните изпълнения на Радев. Това, което е дразнещо, че той продължава да употребява една опорка, която се загнезва в българското обществено съзнание, вече в българската национална памет от освобождението насам за Александър II като цар и освободител. Да напомня на твоята публика, която знам, че е и многобройна, и една немалка част от тях много интелигентни хора, но все пак цар и освободител Александър II е цар освободител за руските крепостни селяни, които отменя крепостното право няколко години преди войната с Турция от 1877-78 година. Да наречеш цар и освободител за българите означава да изречеш една историческа полуистина, която граничи с неистината, защото първо, освободени са де-факто само една част от българското землище, това е Северна България и Софийския Санджак. Другата част, полуосвободена автономна в рамките на Османската империя, Източна Румелия и милата Македония, Йодринска Тракия под властта на падишаха. Не случайно днес отбелязваме 120-та годишнина от началото на втората част от това въстание, защото ако тези хора бяха освободени или имаха някакви други права след Сан Стефано, нещата наистина може би щяхме да има основание да речем Александър II, царя освободител. И естествено, другата лъжа на Раде, век и половина, нали, за да имаме право да наречем век и половина по-късно възкръснала България, че е на картата на Европа. Да, България наистина се появява на картата на Европа. Нека не забравяме обаче нещо много важно. Всички западни карти през средновековието, османския период, говорят за тези земи като за България. Европа не забравя, че тук на Балканите има българи. Друг е въпросът, че не прави нужното да ги освободи или да подпомогне националното им освобождение. Но така или иначе, да, политически ние излизаме отново на сцената, но като етнос, като земя, като територия, ние продължаваме да съществуваме на картите на Европа и това всеки може да го види. Така че, как да кажа, това, което днес Радев за пореден път ни поднесе, от една страна нищо необичайно, типично в неговия стил са тези рефрени, но, за съжаление, много силни разделителни линии в обществото. Пак казвам, даже не разделя, разцепва българското общество. Да, аз харесвам неточен израз. Смятам за подходящо и ще го изведа като заглавие на днешния епизод. Радев разцепва обществото, разцепва гражданите. България ще го измисля точно как да бъде. Но разцепва, а не разделя, защото разделението е нещо, което е все пак, нали, има някакви граници на събиране отново, докато разцепването е по-окончателен процес, по-финал. Ами знаеш, чисто физически разделянето все пак е нещо, което може да последва все пак и да предполага събиране, да. Изглобяване. Докато разцепването е физически акт, който означава категорично отделяне. Така че да, смятам, че наистина това
Това, което се случва, е много пагубно и Радев, не знам колко още тези, които предизборно ни обещаваха, че ще повдигне въпроса за импичмент на Радев, ще им трябват още доказателства да се осъзнаят най-сетне, че този човек наистина е вреден за националното единство. Нека да бъда ясен. Всеки един друг президент, ако щеш, дори профила Георги Първанов, агент Гоце, направо изглежда като невинно агънце в сравнение с Румен Радев. Ако Тоест, останем ако още. ще, да имаме президент с леви убеждения, но този човек да бъде така възпитан, да не дразни другата част на нацията, която не споделя неговите убеждения, да намира точния, балансирания тон, а не да говори изключително, как да кажа, злобно и да избива комплексите си. Защото има и нещо друго. Забележи какво ни се казва. Значи, с промяната на националния празник ли е или по какъв друг начин, какво има предвид, не знам, но тук пред паметника на свободата сме се събрали за да заявим, че след епопеята на забравените няма да допуснем онези, които винаги липсват тук на върха, да ни направят епопея на зачеркнатите, да манипулират историческата памет, да посягат на български светини и да се чудят през годините как да изхвърлят Вазов от учебниците. Извинявай, моя син в момента малкият е 6-ти клас и чете по дивото. Не знам кой изхвърля Вазов от учебниците. Това, че има опити да осъвременят, може би, езика на Вазов, в някаква степен аз като родител почвам да ги разбирам, защото едва ли не децата ни трябва да четат с родителска подкрепа и помощ Вазов. Има достатъчно остарели думи, които ние, нашите поколения, може да ги знаем, но тия новите Да. поколения по ред причини не ги знаят. Не коментирам защо и как, но на кои светини посягаме? Тие, които не сме привърженици на идеологията на Радев. Да не би под българска светиня той да има предвид паметника на съветската армия или братската могила или Альоша. Ами, когато говорим, господин Радев, за зачеркнатите, да ви попитам, като български генерал, вие колко цветенца поднесохте на паметника на генерал Иван Колев в Добрич? Колко пъти отидахте да се поклоните на гроба му, който е в Софийското гробище? Защото виждаме как не пропускате годишнина от рождението или от разстрела на Никола Вапцаров, за да го почетете. Тая година изпрати госпожа Генерал Колев е. Йотова. Да, госпожа Йотова е изпрати, защото очевидно го беше срам отново да отиде. Но, разбираш ли, човекът, ние сме вече в ситуацията на онази стара българска приказка «Крадеца вика дръжте крадеца». Радев и радевци, които зачерпват българското минало, които не говорят за жертвите на комунизма. Помниш онази самотна снимка на Радев свел главица по някакъв начин, макар и символично, пред паметните плочи с избитите след 9 септември, сам, не по време на официалните чествания или на многолюдните чествания, рано сутринта, едва ли не по традиции, никой да не го чуе и да не го разбере. Радев, който веднъж не е отишъл да се поклони на остров Персин край Белене, не отиша в лагера в Ловеч като държавен глава да се поклони. Няма да спра да го напомням по време на предизборната му кампания с Илияна Йотова в Добрич, вървейки по централните добрички улици, изобщо не се отбиха за да се поклонят и да поднесат поне едно цветенце на паметника на генерал Колев. Така че нещата са, да, хубаво показваш тази снимка от мемориала Гарнизонно стрелбище. Това не е Нека и това точно да го пред, има, защото да, не е точно пред жертвите на да, но това е по повод годишнината от разстрела на Вапцаров и другите да. подсъдими по неговия процес. И Аналогично той е мемориал събитие. на Гарнизонно стрелбище. Да. Аналогично събитие на това, за После, което ти говориш. Да. виж, ако също нещо много дразни, използването на гвардейската част, която му е пряко подчинена за такива възпоменания, в крайна сметка, тези, които са разстреляни в гарнизонното стрелбище, не може да се каже, че безкорисно са служили на България. Напротив, те са служили на една чужда държава, когато всячески искала да събори един законно установен строй. Искам да попитам Радев, ако някои нелегални тръгнат да събарят неговата власт, те какви ще бъдат? Борци за национални свободи или хора, които рушат стабилността в държавата?
И пак питам, защо тази гвардейска част не е пред паметника на генерал Иван Колев или пред други знакови паметници на Е, това исках да кажа, служби? че може би генерал Колев не е толкова удобен за политическа употреба заради едни други събития около един друг 3 март. Така е, да, макар че към този 3 март той не е жив, милия вече генерал Иван Колев, за да се наслади на тази победа. Но когато Радев ни говори за това зачеркване, ами както се казва в библейския контекст, вместо да гледа треските в нашите очи, да види градата в своето око, защото той е този, който зачерква безспорни личности и факти от нашата история и ги неглижира. Не знам доколко е достоверно, тъй като от години не отразявам събитията в президентството, но някъде се появи информация, че от тази зала за срещи, която много често виждаме по малките екрани, е махнат портрета на Захари Стоянов. Ами Радев като вопие, че някой иска някого да изхвърли от учебниците. Ако това е вярно, пак казвам, ако това е вярно, да каже защо се изхвърли Захари Стоянов от президентската зала. Какво смутително има в личността на Захари Стоянов. Така че нещата са, както се казва, това, което той казва, ние можем да кажем 3 пъти повече срещу неговите думи. Друг е въпросът, че това. Искам ми се да останем още малко на неговия риторичен похват да говори от първо лице множествено число ние, ние, ние. Защото при ние има и вие, има и те. Кои са тези те и кои са тези вие, другите, за които той не говори, но които той определя като хора, които ползват доносничество, дума от политическия речник на Костадин Костадинов и други подобни, сега да не правя цялостен такъв лингвистичен или литературен анализ на словата на Радев, но ние предполага и те. Кои са те? Ми не знам кои са те. Това въпрос наистина трябва на Радев да се зададе, ама не виждам, мен и теб няма да ни пуснат с микрофоните до Радев, за да Уви, му няма да. задаваме. Така че да разчитаме на колегите, които не знаеш ли, извинявай, отклонявам се малко, слушах въпросите, които му задават. 2 или 3 пъти просто ми се набива в съзнанието. Какво означава това или какво знак за какво е това? Толкова, как да кажа, безсъдържателен въпрос да зададеш на държавния глава е просто, как да кажа, липса наистина на някаква елементарна журналистическа фантазия. Кои са те, не мога да знам. Може би те са правителството, може би те са всички онези, които му измъкнаха властта изпод краката, защото ясно е, че това правителство, за добро или за зло, се крепи и може би има живот поне още няколко месеца, ако не и повече. Тоест, ние се отдалечаваме от схемата на служебните правителства, което очевидно все повече изнервя Радев. И на мен не ми харесва, че ПП и ДБ легитимираха ГЕРБ и ДПС. И на мен не ми харесва, че Делян Пеевски, човек под ударите на закона Магнитски, седи на първия ред в парламента. Но в крайна сметка това е демокрацията. След като електората си го избрал Делян Пеевски, след като електората е казал, че такъв е състава на парламента, както се казва, по-малкото зло. Друг е въпросът ПП и ДБ, друг път да внимават какво обещават и какво се заричат, защото виждаме, че те не ги изпълниха тези неща. И на мен не ми е приятно ПП и ДБ да ми издигат за кмет човек, който е с, както казва Методи Андреев, на куп, не на квадрата, на куп с ДС минало, или пък да ми издигат Вили Лилков също по начин, по който не беше от най-демократичните, но в такива времена живеем, просто, както се казва, трябва да търсим по-малкото зло, по-малката, Е, как да разделим. това е същността на политическата игра, ще го кажа образно. Нали, няма как, ако искаш да управляваш сам, според собствените си принципи, печелиш съответния брой проценти. Като нямаш, тогава търсиш Точно. взаимодействие с други, които са максимално близо до теб. Ако се върнем към надграждането на Радев, той казва буквално: властта тласка обществото ни към хаос и насилие, руши демократичния консенсус, който е в основата на мирния ни преход, без който няма европейска перспектива за България. Една част от неговото надграждане. Сега, тук аз на втори план виждам предупреждение, че ако не се отчете неговото ние, нали, първо лице множествено число, нашето мнение, през устата на Радев формулирано, е застрашен едва ли не мирният преход, т.е. гражданския мир в страната.
Отделно хаос и насилие. Ако неговото мнение не е отчетено, хаос, насилие, разрушение на демократичния консенсус. Това са много силни думи отново за държавен глава. Те може би отиват на някой по-радикален политик, но на държавен глава, твоето мнение? Надявам се, че не прекъсна връзката. Може би обаче прекъсна връзката. Сега ще я възстановим. Отново кратък технически проблем за няколко секунди. Прекъсна на въпроса ми, до някъде ти не го чу целия, но ако трябва да обобща в надграждането, за което говорих, той говори за хаос, говори за разделение, за унищожаване, за рушене на хаос и насилие, рушене на демократичния консенсус, без който България няма европейско бъдеще. Тоест, аз прочитам в тези думи едно предупреждение за това, че от думи насилието и разделението в обществото, хаоса в обществото може да премине към дела, ако не отчетем ние, позицията, от която той говори. Ние, тяхната позиция, която той олицетворява в думите си. Драматизирам ли думите му? Мисля, че не. Имаш основание, но друго искам да отбележа, че всъщност Радев проявява абсолютно двоен стандарт. Защото всичко това, което той казва, в пълна сила важи за неговото поведение. Тоест не може да изискваш неща, които сам ти не даваш на обществото. А то точно това се случва. Значи, кой в някаква степен тласка обществото към разделение, което неминуемо разделението може да доведе след себе си хаос, ами думи като тези на Радев. Радев самия, прокарвайки и разцепвайки обществото, може да ни тласне към, не дай си Боже, гражданска война. Далеч съм от мисълта, неща да бъда лош пророк, но това нагнетяване на общественото недоволство, опита ти да събираш около себе си гвардия, едва ли не ние като две племена. Той е вожда на едното племе, формално се води вожд на, така, на двете общности, ама е вожд на това племе. И да, според мен нещата, всъщност какво означава хаоса? Да, онова, което се случи пред моча онази вечер с агитка или с фенове на Левски, аз също го написах в моя Facebook профил, притесняваме, защото тези момчета със сигурност не биха отишли там, не биха действали по този начин, ако държавата си беше свършила работата. Ама държавата, в случая правителството и областната управа, търпят своите критики, но в крайна сметка част от държавата и самия Радев. А самия Радев се е запънал като магарен мост за моча и го брани и той без някой да му търси мнението. Тоест, когато говорим за хаоса, за разделението, за това какво може да се случи в бъдещето, чета да призвани са да ни защитят от духовни и морални упадък. Къде го вижда той този духовен упадък и сега ли го видя този духовен упадък, защото изпростяването на нацията, извинявайте, то е процес от 30 години насам, в немалко отношение. Радев сега ли се събуди за тези истини, сега ли ги видя, или просто защото, видиш ли, така е актуално да се говори в стил Възраждане, само да се сея омраза и разделение, ние ще говорим с тези клишета. Какво направи той като държавен глава, за, как да кажа, за продоляване на този духовен и морален упадък. Извинявай, той е най-малкото човек, който може да ни учи на морал. Човек, който е зарязал жена си с двете си деца и се ожени за любовницата си, за която говорят, че си е назначил, когато е бил генерал, на определени постове. Така говорят, така пишат по медиите. Но видяхме как той сключи втория си брак, екстрено, когато го издигнаха за президент. Този човек ли ще мълчи мен на морал? С какво право той ще мълчи на морал? Ако останем още малко... Малко отиват, разбираш ли, цинично е това, което Радев си позволява да ни менторства и да ни размахва пръст. Не му е това работата на него и, за съжаление, политически ли трябва да намира много повече кураж да му отговаря. Не хора като мен и теб, да правят предаване, но да виждаме политическото мъжество в хората, които са отишли в Народното събрание, да го заптяват този човек и да го слагат на мястото му, защото това наистина поради
течение на обстоятелствата, той като овластен има право на медийните изяви и на най-много медийни изяви. Нали разбираш това, неговите думи как отекват в обществото? Много по-силно и с много по-голям ефект, отколкото това, което аз и ти правим. Ако останем още малко на паметника на Съветската армия, известен повече напоследък с акронима МОЧА или Монумент на окупационната червена армия, няма начин, според мен, в разговора да пропуснем думите на професор Далчев, един от най-ярките представители на колектива творческия тогава, създател на едната от релефните композиции около паметника и едно от наистина светилата в българското изкуство, работило по този паметник. Той пише писмо на Янчулев през 90-те години, 94-та, да не сбъркам годината, призовавайки кмета на София тогава, нали, да демонтира, да премахне, нарича го жалон на поробителите, жалони на поробителите, тези всичките градежи от времето на комунизма, пропагандни инструменти, но има една фраза негова на професор Далчев, тя е цитирана и в медиите, аз също съм я чел, нали, с очите си, в която буквално Далчев казва, че при сгромолясването на комунизма, което неминуемо ще стане, народната омраза ще помете техните идоли, паметници на измамата, без да се съобразява с художествената им стойност. Край на цитата. Сгромолясване на комунизма. Неминуемо ще стане. Народната омраза. Силни думи. Творците са хора, които ползват изразните средства изострено до краен предел със сигурност. Да. Да. Но ми се иска да завършим разговора с... Окей, обсъдихме Радев и неговата реч. И това и видимия, очевидния факт, че разделя обществото, разцепва обществото. Хубава дума, уместна употреба на тази дума. Да завършим малко с това наистина. Ние, 23-та година на 21 век, 33 години след края на комунизма, все още нямаме този отговор, обществен, оценъчен отговор на това какво се случи между 44-та и 89-та година. И наистина, липсата на еднозначен отговор изостря чувства до крайност. Може би омраза е подходящ термин в този случай. И наистина видяхме какво става в други страни. В Украина имаше процес, така наречен Ленинопад, в който падаха паметниците на Ленин. У нас нещата къде се намират именно от тази гледна точка и каква перспектива виждаш ти от тук нататък, защото виждаме какво става около паметника. Управляващите хем искат, хем сякаш не показват достатъчно кураж. Да, слушам те. Ами, знаеш, аз мисля, че много трябва да се замислим върху точно тази фраза на гениалния Далчев, че падането на комунизма, при падането на комунизма, народното недоволство ще срине паметниците им. И да си зададем въпроса, паднал ли е комунизма в България, защото ние виждаме, че народното недоволство не помете техните паметници. Тук-там е, примерно, паметника на Ленин го демонтираха, тук-там е, да речем, паметниците на Георги Димитров ги махнаха, махнаха паметника на Тодор Живков. Единият Обаче, в правец си седи и другия. мисля, че по-малкият седи в правец. Оня, големия, който го направиха при живе, Да. май го махнаха. Но знаеш ли, въпросът е, добре, и въпросът не е всъщност само до паметниците. Помисли си на колко места в България продължава да има улица Георги Димитров. Да не говорим за ония град, който още съществува. Димитров Някак си град. формално е да съществува този град, защото той наистина като град е формиран точно под името Димитров град. На колко места в България ние имаме улици Георги Димитров? На колко места имаме паметници на мракобесници от преди 9 септември, които са служили на кремълския режим? Ми само по морето мисля, че има поне на две места паметници на български подводничари. Ми тези Да. български подводничари, извинявайте, мили хора, са минавали нелегално, т.е. влизали са нелегално в България, за да вършат терористична дейност. На кого почитате вие тия паметници? На кого търпите паметници? На Калиакра. И това съм го говорил и няма да спра да го говоря. Отидете на Калиакра и вижте на адмирал Ушаков огромния паметник и вижте скромно Който, да тази отворим една бич. скоба, няма нищо общо с българската история. Това, Въпросния. че край Калиакра има някаква битка срещу османците, победил османския флот, си е част от руската имперска история. Няма нищо общо с България, точно така. Пак да не говорим, че той е канонизиран и светец от руската църква. Но отидете от Калиакра в
близката каварна и вижте скромното паметниче на деспот Добротица. И ми за какво национално достоинство и човек като Радеше ми говори, когато няма да спра да го говоря, каква нация сме, която търпи паметниците на чуждите армии, на армията окупаторка да са по-високи от паметниците на собствената ни армия, на собствените ни герои. Оня пример с Пловдив е изключително показателен. Да. Къде стърчи Льоша, къде е малкото паметниче на Васил Левски. Така че Далчев е изключително точен, за съжаление, това, което той казва и предрича, мисля, че в България в пълна степен още не се е случило. Не знам за какъв преход Радев говори, би следвало прехода от социалистическа власт към демократична да се осъществил в България, но мисля, че на ментално ниво още не 40, още 60 години няма да ни стигнат, за да се променят нещата, защото ти виждаш, идват и нови поколения. Особено пък покрай кандидатурата на Васил Терзиев, все повече млади хора казват, мен миналото не ме интересува. Мен ми интересува да живея добре тук и сега, само че те не си дават сметка, че ако не живеят добре тук и сега, то е защото нещо там в миналото се е случило, което ние още добре не сме го прочели и не сме наясно, или ако сме наясно, не сме го изчистили като проблем в българското общество, кой и как и с какъв бизнес стана от социалист-капиталист. Така че питаш ме за прогноза. По-скоро аз съм отчаян за това, което се задава като българска перспектива. Див, ако щеш, национализъм, нямаш нищо общо с чистия и просветен патриотизъм. Хора като Радев, които все повече ще спекулират с проблемите на хората, за да яхват гребена на вълната. И мисля, че са прави онези анализатори, които прогнозират в близко бъдеще сериозно спречкване между Радев и между Костадин Костадинов, защото в крайна сметка те черпят от едно и също място, да, от един и същи. Речника им е... копипейст им е речника общо. Просто в момента, ако са съмишленици, много скоро ще станат конкуренти и тогава, както се казва, ще видим кой кого, но това няма да е добре за българското общество. Ето, виждаш какво се случва с разкритията на британското разузнаване за тези трима наши сънародници, за които мисля, че за двама ли се говореше, че са били свързани с Възраждане. За какво? Не, говори? Сега изчисти се сякаш изчисти по-скоро с БСП и Станишев. С Възраждане по-скоро може би не са, говореше се наистина, но около БСП мисля, че съмненията все повече се разсейват. Единият даже е бил съветник нещо към някакъв министър по времето на кабинета Станишев. Така че връзката с БСП... Но БСП и Възраждане са почти толкова близки като ценност и като стойност политическа, идеи и тези, колкото Възраждане и Радев. Добре, виж, това, което казваш за добрия живот тук и, нали, тук и сега, колкото и да е клиширан този израз, и това не е към теб критика, той минава през няколко основни... няколко условия трябва да бъдат изпълнени. Политическото пространство. Адекватно, нормално, демократично. Да, във всяко политическо пространство има крайности. И в лявото, и в дясното. Няма как това да бъде избегнато. Но те не доминират. У нас сякаш доминират в момента крайностите, радикалните послания. Струва ми се. Трябва да има, освен нормална политическа среда, нормално общество, гражданско общество. Но не по... И също така и визуалната среда, публичната среда. Говориме с теб вече за монументите пета минута, може би. Или десета. Или 15-та. Няма значение. Трябва да се говори по тази тема. Но освен това е важна информационната среда. Ти спомена няколко думи за състоянието на българските медии. В частност говорихме за БНТ и за СЕМ. Председателят на СЕМ при мен в контракоментар причисли съпротивата на украинците срещу руското насилие към пропагандата. Буча приравния с руската пропаганда. БНТ уволненията. Аз изпомням, си, че Кошлуков при идването си на власт, той закри толкова важен пост като кореспондента на БНТ в Берлин. Може би най-важната държава в Европейския съюз или сравнима с по-важност с Франция, да речем. Това също е показателно за качеството на управлението на тази медия. И тук ми се иска да кажеш някои думи. Не говорим, че закри кореспондентския пункт и за да, така, да обесили един безспорен специалист по района, германист, какъвто е Мария Стоянова. Която това в момента... също, да.
в момента прави не лоша кариера във външно министерство. Така че, както се казва, Кошлуков Всяко не зло. де очите и спи се вежди. Но виждаш ли, проблема е Информационната среда. Това беше, нали, посланието, въпросът дребнавостта ми, на да. човек като Кошлуков, който трудно преглъжда чуждо мнение, защото аз съм работил при много генерални директори, далеч не с всички сме имали розови отношения, включително и с Вяра Анкова, с която сме били колеги още от Нюзрума, сме имали някои търкания, чисто, как да кажа, концептуални, чисто журналистически, но Вяра не си е позволявала да тръгва така, ако щеш да отмъщава, просто се опитваше да търси като генерален директор един баланс, и мисля, че го намираше. Нещата, за съжаление, след това много се развалиха и аз мисля, че тук има много щастлива съдба господин Константин Каменаров, който не можа да си доизкара мандата, защото мисля, че и той щеше да свърши доста поразии, които Кошлуков ги довърши, но така, това е съвсем друга тема. Виж, проблема е наистина отговорността на обществените медии, защото обществените Защото ако имаме нормално функциониращи обществени медии, тогава тези въпроси, които липсват, които ние сега обсъждаме с теб един точно. час, в рамките на 30-секунден въпрос, щяха да бъдат отправени и към Радев, и към всеки друг. Да, и дори с едно пъти по-кратко предаване, защото знаем телевизията колко е Да. ограничен ефира, щяха да имат много по-силно въздействие, ако щеше предавания като твоето и като моето, което правя опозиция, нямаше да Да. има смисъл от тях, защото в крайна сметка ние сами се опитваме с елементарни средства да запълваме една празнина, която, за съжаление, обществените медии не ги дават. И нека не звучи, как да кажа, много самохвално, но аз се очудвам как 3 години след като го няма Вяра, общество, хората продължават да го помнят и да го търсят и да изказват съжалението си, че го няма. Това означава, че това предаване е задавало въпроси, търсило отговори, които вълнуват хората и които сега очевидно никой не задава и не смее да ги повдигне. Очевидно това предаване, при все, че беше със стеснена, как да кажа, със стеснен ресор на отразяване, даваше много по-качествена публицистика, отколкото класически публицистични предавания. И аз го констатирам наистина с немалко притеснение, защото представи си, след като едно предаване за религиозна публицистика запълва такива празноти, къде са истински качествените публицистични предавания и защо това се случва? Защо, ако щеш, българските сутрешни блокове по големите медии са се превърнали в бръснарница, там почти нямаме дискусии. Нещо, което пак искам да кажа, не искам да се изтъквам. Аз съм правил това, Да. което повеляват елементарните журналистически правила, да търсиш дискусията, да сблъскаш две мнения. В колко от сутрешните блокове, в БНТ ли, в Нова ли, в BTV ли ги има тези неща? Напротив, като бръснарница, идва единия, казва си тезата, идва другия, казва контратезата, но сблъсък между тях няма. И за съжаление, ние ги свикнахме. Казвам, ние, нашите колеги. Когато ти се обадиш и поканиш някой събеседник, той ти казва, аз съседи, кой си няма да седна, ти казваш ми, да, добре, съобразявам се, предпочитам вие да дойдете, пък другия след вас. Защо? Защо го позволява това нещо? Пак Това казвам, също е много важна тема, тъй като. говорим за големите, да, големите телевизии, хайде, две от тях са частни, не може сякаш толкова да им държим сметка, защото те се издържат от реклами. Но обществените медии, като БНТ и като БНР, го правят същото. Да не говорим за този протест, който Цветан Томчев продължава вече Да, пред ети БНР. да прави. Днес гледам, че са събрали малко повече хора, може би все пак част от тях са се завърнали от отпуски от ваканция, но и техния глас, как да ти кажа, седи някакси маргинализиран. И аз също няколко пъти съм ходил, когато съм имал възможност. Проблема не е само персоната, срещу която се издига глас, проблема е цялостното ръководство, ако щеш, на обществените медии. Ами, шеф на обществения съвет е човек, който е от екипа на Иляна Йотова. Кажи ми, да, какво ти прилича това нещо? На нищо. БНР. Да. Това е Важна абсолютно тема е обвиняване също на със сигурност. Да, мнение. Да, дебата, абсолютно обвиняване на мнение. качествения спор между опониращи си гледни точки наистина го няма и всичко сякаш се превърна в
известния от недалечното минало формат сблъсък, да поблъскаме заедно. Това беше мотото на онова предаване, ако си спомнеш. Аз, интересна е темата, няма, не ми се иска сега да я започнем, тъй като ще отклоним... Да, тя е много голяма детално, и... Тъй като аз самия също съм избирал между другото. Аз съм го казвал, аз съм го казвал също с този човек, аз няма какво да си кажа, защото ще се превърне в, в надвикване разговор. Няма да има качествен, стойностен разговор. Тоест, той е въпрос наистина и на човек от среща, другия, който ти опонира, да има културата на, на дебата, да, да владее, нали, да... Да, да се изразява адекватно, не да слиза на ниво, както ти казваш, там соросоиди и какво беше, още не си спомням. Така че това е интересна тема също. Две интересни теми очертахме с теб за следващ разговор, а именно качествената публицистика, качествения дебат и качествения сблъсък на теза и антитеза в публичното пространство, в обществените медии. Частните, те също имат обществена функция в много голяма степен. Така е, даже между другото, аз виждам, че част от, извинявай, че те прекъсвам, част от, т.е. двете големи частни медии почнаха да вземат доста от обществените функции на БНТ. Да. И в един момент да не се случи така, че така БНТ полека-лека да отиде в историята. Нещо, което въобще не ми се иска да се случва, защото има такива прецеденти. Държавата да възложи обществени функции на някоя друга медия. И това го има в европейската практика. Нека да не се заблуждаваме. Дали Кошлуков не изпълнява и такива поръчки, не мога да кажа, но виж, е тази обществена медия, която пак казвам, дано не прекалявам само с времето, тази обществена медия, която се издържа от нашите данъци, какво предлага като продукт сега по време на, на ваканцията? Извадила е сумата и стари сериали, някои вече допотопно остарели сериали, под прикритие го повтаря за енти път. Какво означава това, че Кошлуков не е създал качествен продукт или ако е създал, той е твърде недостатъчен, за да запълни достатъчно повторението от лятната схема. И този въпрос СЕМ би следвало също да му го зададе. Къде е, къде е продукцията му? Или може би го е страх да повтори онази гавра с българската памет, наречена... Ох, да, Златния век. Войната на буквите. А, чакай. Войната на буквите, да, войната на буквите. Ще отвори много, много дълбока тема за на спекулирането и зачеркването на националната история. Да го питам, Радев, като толкова вопие за българската памет, защо ръкопляска на оня режисьор, припомни ми името, извинявай, Максим Генчев, да. С филма за Ботев, с тая подигравка за Ботев. Че даже дъщеря му беше одобрена на кастинг да играе в следващата продукция на Максим Генчев за цар Йоан Александър и българската царица Теодора Сара. Това ли е най-кадърната българска актриса, макар и млада, че да се превъплати в... И това ли е най-подходящия български режисьор също така? А, това да не говорим, да, не, да СЕМ защо не поиска обяснение от Кошлуков? Защо? Знаеш ли защо? Сана Момчилова го каза при мен, може би не точно с тези думи и в този словоред, но закона им пречи. Закона за радиото и телевизията им пречи. Това е обобщението. А защо отиваш на този пост тогава? Заради 4-5 хиляди лева заплата? Ами изкарвай ги някъде другаде. Защо отиваш на държава на... Да. Абсолютно. И тук, между другото, голямата тема за, за промяната в закона за радио и телевизия, тя също се нуждае от страхотен обществен дебат и това правителство... Политиците което... обаче я потулват. Аз съм говорил, лично аз съм говорил с депутати и от ППДБ, и от ГЕРБ. Пазат се наистина от тази тема. Аз им казах нещо просто. Променете ЗРТ и преочредете СЕМ. Имаме го вече веднъж. Не СРТ, стана СЕМ. Направете го още веднъж според новите изисквания. Актуален закон, хибридна война. Руският генерал, забравих миналото, казва война от ново поколение, нов тип война. Нали? New Generation War е термина. Така, актуализирайте да. Информационната среда и закона, който я регулира, и учредете на ново този орган. Мълчат. Не, не, точно така е. Да, да. И знаеш ли, да, това също непрекъснато го говоря. То е много логично. То е, как да кажа, да, извадено от самия, да, до контекста на самия живот. Не може една професура, една доцентура, ако щеш директор на една опера или театър, да се излъчва от жури в състав минимум 20 души. Един директор на театър или на опера разполага с пъти по-малък бюджет, отколкото генералният директор на БНТ. А генералният директор на БНТ да се избира от 5 души и то те са политически обвързани. Това е абсурдно просто. Да, не може тези, които избират генералните директори на БНТ, на БНТ, на БТА, после да отговарят за качеството на тяхната работа. Това означава, както казва народа, да си плюят на сората. Да, всъщност ти си прав и от тази гледна точка. Да. Разбираш ли?
Има алогизми в закона, които трябва много в спешен порядък да се променят. А ти виждаш как много интелигентно хора като Кошлуков цакат ситуацията с едно или друго дело с Да, поставени да, хора да. и той ще си изкара човека като нищо още един Още един мандат. мандат. Ми той от Добре. 3-годишния мандат на генералния директор вече има 1 година плюс. Още 2 години като нищо ще ги изкара. Горан Благоев, доктор по историк, журналист, водещ, опозиция в YouTube, търсете неговото предаване, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, ако има възможност за подкрепа, възползвайте се от това, тъй като мнение като събеседниците, които чухте днес в контракоментар, трябва да стига до по-голяма аудитория. Много ти благодаря за това участие. Успехи до скоро и двете теми, които очертахме, със сигурност ще те поканя да ги доразвием в отделни епизоди. Благодаря ти много. Здрави, благодаря ти, приятна вечер. Извинявам се за техническото прекъсване от няколко секунди, но уви, това са рисковете на дистанционната връзка. Лека вечер! Извинявам, благодаря ти. Това беше и втората част на днешния епизод на Контракоментар с журналиста Горан Благоев и историка Горан Благоев, с когото обсъдихме речта на кра... не на краля, речта на президента, която реч разцепва за пореден път обществото, разцепва като по-силна дума, като по-силен глагол от разделя, тъй като при разделата понякога има и събиране, но при счупване на нещо, разцепване на парче плат, няма как после обратно. Има, но кръпката се вижда и обикновено не е толкова лицеприятно обратния процес. Аз ви благодаря за това, че бяхте заедно с мен и с двамата ми събеседници тази вечер. Отново, Горан Благоев, опозиция в YouTube, търсете го и го следвайте. А ако искате да контракоментар да стигне до повече хора, бъдете активни на канала, абонирайте се, споделете, сложете по един лайк, ако ви харесва съдържанието, пишете коментари. На мен ми е интересно да чета вашите отзиви. Понякога ви отговарям, ако има какво и ако са насочени към мен. И разбира се, по този начин, като сте активни на канала, YouTube ще предлага съдържанието на повече хора, различни, които не са стигнали още до контракоментар. Вашата подкрепа е изключително важна за проекта. През Patreon, през PayPal, през YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Ако искате, се възползвайте от тях. Благодарение на вашата подкрепа, контракоментар не изчезва, не спира и аз съм ви благодарен за това. За днес приключваме. Утре мой събеседник ще бъде Петър Танев. С него ще си говорим естествено за Русия, за България, за шпионаж, за руско влияние. Това ще бъде утре, в утрешния епизод на Контракоментар, а за днес приключваме. Благодаря ви много за вниманието. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!